в дома на страхотния Тихомир Христозов. Мале. Това ще е за неизлучваните кадри. Те са за личен архив кадрите. Този човек прави репродукции на невероятни картини. Студиото, ето го. Родом от град Харманли, героят в днешното видео е луд фен на тема филми и, разбира се, музика. Саунд дизайни за Star Wars, Годзила и Бързи и яростни са само част от зашеметяващото му портфолио. Без повече излишни приказки, предлагам да се потопим в неговия свят. В света на филмовата музика. Казвам се Тихомир Христозов. Аз съм композитор, звуков дизайнер. Пиша музики за филми, за трейлери на филми, за видеоигри, за всякаква медия. Родом съм от Харманли, там съм роден. Детството ми мина там, по-късно дойдох тук в Пловдив и останах тук да живея. В момента се намираме в моето студио. Тук създавам музиката, която пиша за филмите, тук създавам звуците, тук правя, как се казва, тук става магията на киното. Всичко започна, когато бях много малък. Мисля, че на около 3-4 години съм бил. Гледах телевизия и даваха по телевизията един гайдар, който свиреше на една гайда, родопска, голяма гайда. И аз тогава, като го видях и казах, аз искам да свиря на гайда. Другото, което ме запали по музиката, бяха филмите и видеоигрите. Аз от малък обичах да играя много игри, да гледам много филми. Гледах по 3-4 филма на ден, сигурно. Бях редовен, всички видеотеки, имах карта навсякъде и бях изгледал сигурно 4-5 видеотеки, които бяха в града. И в момента, който излезе на Титаник, тогава най-силно впечатление ми направи саундтрак на Титаник. Музиката беше уникална. Джеймс Хорнер е композитора на музиката. Просто бях влюбен в това нещо. Като го чух и толкова мащабно, толкова голямо и толкова красиво. Моята музика започнаха да я използват в Холивуд преди 4 години, може би. Първата малка стъпка, която направих, там беше с една музика, която избраха за промо на Wonder Woman. В Латинска Америка, в една от техните телевизии направиха промото и бях супер щастлив. Аз исках точно това нещо от малък, да правя музики и то за най-големите филми. Но трябваше да мина през много препятствия, за да стигна до тук и съответно голямо усъвършенстване, което да вдигна ниво, като музикално ниво. Тихомир никога не е ходил в Холивуд, но това не пречи големи холивудски продукции да използват неговите саунд дизайни и музики за трейлерите и рекламните си кампании. До този момент Тишо е правил саунд дизайн върху промо материали на Междузвездни войни, Годзила, Бързи и яростни, Пинокио, Червената лястовица, Морбиус, Шерлок Холмс, Журасик свят, Светкавицата и много други емблематични имена. И всичко това от скромното си студио тук, в Пловдив. Живея в България, защото се чувствам добре тук. Чувствам се свободен. Аз правя неща, които ми харесват, които ми доставят удоволствие. Не, че не харесвам другите държави. Харесвам ги. Италия ми е просто... И много други държави, но някакси тук ми е спокойно. България за мен е една красота. Има толкова красиви места, Балкани, морета, има страшно кадърни хора. Хора, които знаят къде отиват, знаят какво правят, знаят какво искат. Като цяло харесваме, че тук имаш свобода. Що сме взел гайдата, бе? Я дай.
Мима, къде е батко? Мимо. Къде е дошла? Еми добре, айде да свирим нещо. Хай. Това е сестра ми, Владислава Христозова. Ние бяхме по 5 години, когато започнахме да свирим. На един концерт в село Иваново, Харманли, до Харманли. Всъщност се явяваме двамата, мисля, че беше в читалището. Не знам, не помня по какъв повод е бил, обаче Тихомир беше много избухливо дете. Смисъл, че не толкова избухлив, спокоен беше, но в същото време, когато не обичаше да греши, не обичаше да бърка или нещо, просто в един момент действаше някакси непредсказуемо и става така, че или аз бях объркала нещо, или той си беше объркал отсвира, съответно е бил на 5 години, тропна с крак и ме заряза сама на сцената. И аз съответно трябваше да продължа сама да пея, нали, защото в крайна сметка трябваше да свърша това, за което съм отишла и продължих без музика да пея и изобщо много му бях ядосана. Как се получава уникален звук, който не е чуван до сега? Получава се от всичките тези инструменти. Да. От тях записвам суров звук, който после го обработвам. И той става оригиналния звук за треварите. И, например, може да ми покажеш някой инструмент? Да, този примерно е супер нежно звучи в, нали, едната му насока, а в другата вече. И това нещо, като се обработи вече се изправя косата. Като филмуваш се, да. Да, точно за филмуваш се. Друго от нещата, което ме мотивира е самото развитие, самия път. Този път ти вървиш и всяка една ситуация, тя те учи на нещо. Всеки един човек, който се появява, той те учи на нещо. Всяко решение, което взимаш, то води до следващата стъпка. И точно този път, който вървим, точно това нещо ме вдъхновява. И това нещо е за мен развитието. И в един момент, нали, стигаш крайната цел, но е по-важен самия път и всичко, което си научил там, отколкото крайната цел. И имало е наистина моменти, в които казват ти едно огромно заглавие на филм Star Wars. В първи момент шок. И казват ми, направи музика. И трябва да направиш обработка на саундтрака на Джон Уилямс, дето е мега огромен композитор и може би най-добрия в света на филмовата музика. Цял живот ти си го имал като идол този човек и изведнъж ти трябва да правиш обработка на неговата музика. И е малко стряскащо. Беше едно огромно лутане. Да срещнеш правилните хора, да направиш правилната музика. И имаше наистина доста трудни моменти. Но това нещо никога не ме е демотивирало. То ме мотивираше да вървя още напред. Тихомир Христозов, чиято музика се използва от най-големите кинопродукции в света. Тишо от Харманли, който е израснал с гайдата, синтезатора и любовта към филмите. Той е толкова колоритна личност, че в това видео дори не успяхме да ви покажем една друга негова страст – създаването на репродукции на известни картини. Нещо, в което също е изключително добър. Но нищо. Нека да има какво да разкажем и другия път, в който Тишо ни покани на по чаша домашна ароматна ракийка в компанията на хубава филмова музика. Моето послание за всички е да мечтаят. Когато имаш една мечта, ти имаш една цел. Без значение колко е голяма тя.
тази цел има път до нея. Без значение той дали се вижда или не, той има път. Пожелавам на всички да намерят тази мечта, голямата, която имат, и да намерят пътя до нея. Здравей, аз съм Дани. Аз съм Жани. И че току-що гледа епизод от поредицата 21 причини. Ние сме поели на пътуване, в което търсим отговора на въпроса: има ли смисъл да бъдеш тук, в България? В нашите видеа ще видиш 21 уникални истории на хора, които са решили да седят мечтите си тук. Очаквай нов епизод всеки понеделник в канала на Даниел Богдански в YouTube и във Facebook. Можеш да ни последваш в Instagram и TikTok. Създаването на тези видеа отнема много труд и много финанси. Затова ако смяташ, че това, което правим се струва, можеш да ни подкрепиш в канала на Даниел Богдански в Patreon. 21% от сумата, която съберем в периода 1 февруари до 1 септември, ще дарим на част от хората, които участваха в първия сезон. А останалата част ще направи възможно създаването на бъдещи сезони, както и на други подобни поредици. Благодарим ти! До скоро!